Днес? Не, аз ще добре. Традиционно пред прага на местните избори сме отново. Движението за права и свободи, знаете, от година има традиционно участие в Общинския съвет на град Русе. В последния мандат, който бяхме с колегата Айдоан Джил, който всъщност е и кандидата ни за кмет на община Русе, мисля, че имахме добро представяне. Движението за права и свободи заявяваме най-отговорно. Запознати сме и сме наясно с проблемите на община Русе и на град Русе като цяло. И съм сигурен, а и моите колеги, които са кандидат кмет в общинската листа, която ще бъде, и имаме и кандидати за кметове на населени места, ще се представим, предполагам, и още по-добре на тези местни избори и ще участваме в най-отговорно решаването на проблемите на община Русе. Участваме като кандидат на Движението за права и свободи за кандидат кмет на община Русе колегата Айдоан Джелил. Познавате го, многогодишен общински съветник, няколко мандата, началник отдел в Яра. Преди това също е работил в администрацията на община Русе с дългогодишен опит и мисля, че имаме в неговото лице много достойна кандидатура и ще представи достойно Движението за права и свободи на тези местни избори. Листата ни е от 17 човека. Водач на листата е отново господин Айдоан Джелил. На втора позиция е господин Борислав Рачев, също го познавате. Директор спортни имоти, общински съветник. На трета позиция е госпожа Семра Джиниева. Тук е, да, не я виждам. Медицински специалист и юрист. На четвърта позиция е госпожа Генайка Дънкова, която е аграрен специалист. Тук до мен, елате малко по-напред. На четвърта позиция имаме предприемач в лицето на господин Тунчер Автишев. На пета позиция е Сениха Салимова е фамилията, педагог. И да нататък до 17-ти човек в мое лице. Мисля, че имаме много добре балансирана листа с различни специалисти в различни области, всеки много добър в своята професия. Изтече един така двумесечен период, докато стигнем и финализираме тая листа и мисля, че това са хората, отбора на Движението за права и свободи, който си поставя за задача да участва в работата на бъдещия общински съвет и да решава проблемите на община Русе. И като кандидати за кметове на населени места имаме три кандидатури. Едната е на Межгян от Семерджиево. За пореден път и мандат ще бъде кмет на село Семерджиево. Имаме кандидати за село Футанца. Имаме кандидат и за село Ястребово в лицето на Геофинанс Рашидов. Като обобщение, мислим, че Движението за права и свободи с този екип, с този отбор, а и с консолидацията, която имаме в момента, бъдете сигурни, че на 29 октомври ще имаме много по-добър резултат от този и сме сигурни в крайния си успех. Били сме винаги отговорни, търсили сме правилните хора за решаването на проблемите на този град. Те в случая и през цялата кампания най-вероятно ще ги чуем от всички страни, са няколко основни. Това е проблема с екологията, това е проблема с свързаността на този град. Няма да цитирам отново магистралата Русе-Велико Търново, но всичко, което е свързано с това. Също и третата основна тема, това са инвестициите в този град, защото без трите основни елемента Русе няма как да върви и да просперира. Това ще бъдат и основните ни задачи. Разбира се, не напразно нашия кандидат кмет на село Семерджиево е тук. Имаме общности и не само наши. Мислим, че малките населени места от тук нататък трябва да й бъде обърнато още по-голямо внимание
Има дадености за това, има и, разбира се, други начини, чрез използването на европейски фондове и те трябва да станат още по-привлекателни места, включително за гражданите на община Русе. Аз спирам така по тези въпроси. Добре. Как се чувстваш като кандидат за кмет на община като Русе? Това е много сериозно предизвикателство за мен, огромна отговорност, но нямам опасение, тъй като сме подготвени. 3 мандата като общински съветник и работил в администрацията, смея да познавам проблемите на общината и с екипа, който имаме с нас колегите, мисля, че ще успеем, тъй като идеята ни е да повишим поне с един съветниците, за да може гласа на ДПС да се чува в община Русе. Господин Джилил, господин Дулт каза, че основните проблеми на Русе са свързаността, екологията. Доколко тези неща обаче зависят и са по силите на един кмет? Те не зависят изцяло от кмета, естествено зависи и от централната власт, но при една добра работа на местната с националната власт могат да се постигнат, тъй като виждаме, че в предходящия мандат на кмета имаше управляващите бяха от една партия, кмета на общината от друга и това се отразяваше като цяло много негативно на община Русе.